Симо, ще ни кажеш какво виждаме сега? Това е 4K телевизор. Телевизор с огромна резолюция, който приема картината директно от LG Optimus G телефон. Както виждаме, насичане има, но е доста малко и все пак е впечатляващо. Графиката изглежда сякаш играе на конзола от ново поколение, но всичко всъщност се изпълнява от малък систем на чип. Ето го и човекът, който стримва тази игра. Телефонът е в ръцете му, а след секунди той ще започне да играе. Сега ще се опитам да ви го покажа по-отблизо. Симо, можеш ли да ни кажеш с две думи в технологично отношение какво означава това? Възможността на практика да се забавляваме без да имаме гейм конзола направо върху огромен телевизор в дома си. Ами това е просто лоша новина за производителите на конзоли, които трябва доста да се постаряват, както видяхме, Sony вече го направиха, които трябва доста да се постаряват, за да удовлетворят геймерите, които, както виждате, вече могат да разчитат на страхотни игри, дори с смартфоните, които се намират в джобовете им. Просто прекалено бързо се развиват мобилните технологии. Bad news, Sarah. It looks like the Beacon Terminal is busted. Maybe we can dispatch a scout probe to Eve and... Hold on, Sarah.